всички помним това. Началото беше пълно с оптимизъм. Атака след атака. Голови положения. Едно, две, три, много. Какво може да очаква шотландците, освен едно голямо поражение? Но докато грешките пред вратата на Глазго Рейнджърс продължаваха, една единствена грешка пред вратата на Славия доведе до просто нелепото поражение на нашите футболисти. Тежко е да си вратар на отбор без находчиви нападатели.